Ти би било лошо. А, недосим това е плоската и хероба, ни камерата. И да, Epic Face, както винаги. Сега ето я, любимата ми кола. Пълни букуци, новите предатори. Да. Ето, да фокусираме Наско. Наско. Секси маси. Там някакъв мангал. И да, хората на гледат странно, както винаги. И това ще е някакъв безмислен влог, както Доги ги прави, с много логика. Това е просто загубене на времето. Жената. Шейк. Аз си взех някакъв сандвич травен. Парен с пръце. Фокусирай. Това ни фокусира, бе. Моята е малко кокошка. Не, може да се добежава. Е, това ето, най-якия. Никога не вземайте такъв. То се много яко. Мак, кошка. Някакъв джи, Ари, да. Ти снимай сега. Дай. Продължай. Така. И дами и господа, това е 0,5 литра. Дай сега. Колата. Спирай, спирай. Що го спирам? Спирай. И така, дами и господа, продължаваме, така като вървим по една линия. Тук от Макдонал цел. Това е като бага. Къде е? Навсякъде. И така, така, дай ми господа, Макдоналдс. А това е Събуи, най-хубавото. Не, всъщност, хубаво е. Да, знам. Ето е, може да кажем, най-известната алея във Варна. Да. Или не, не знам. Не знам, аз не живея. И аз ще и така малко по-нагоре да ми е заболекаря. И така, е, това е община Варна. Йоп. Не, това тук е, тук е. Какво се задай, бе? Абе, снимай, не мога да снимаш, дръж ми ги тия неща. Чакай, дръж. Голям базик стана тук. Ай, дръж, бе. А, така. Значи, е, това е. Някой ще мазгази тук. Нищо не мога да се види сега тук. Е, това е Coca-Cola. Let's get crazy. И са... Серго почва с хеви битбокса и такома на плю. Серго, да. Сега ще аним Серго тука или няма. Добре, няма ни да направим. Някой покажи мина. Искам само да кажа. Завършвам се. Завършвам се в геймплея или пък не. Точно така. Не се завършвам, добре, може да се завърна. Правя най-добри, че спид артове след 16-17 човека в България. И... Наско каза, че е толкова жалък, че иска да гледате моя профил. И облаци си да си имаме. Да. О, прекрасно съм се. Добре. Това е най-тъпия блок, който съм хрял. Е, това там е... Нататък е даскалото ми. В Кирил ще бе? В Кирил. А, да. Та пак, пиши. Якото пиши. Няма го тревожа. Посетя го пробва на кучето. Куша беги. Ръма да до на 777. И това ще... Абе, с ти станах ми известен само заради Ръма до. Да, това е някакъв таблок. И до... И Доги, ако гледаш това, ти си най-добрия влогър. Ба, зикам се, аре. Не! Да. Това е влог. Добре дошли в 37-ми... Как беше? Добре, това е както да е, това е великата сграда на правосъдието. Това е община Варна, Средец. А сега... Вижте, еко пак. Аромите работят усърно. Този еко пак е специално за... Ето палят, палят, палят. Палят, че това е Наско, това е... най-яката пицария. Там няколко моми пушат. Да. У нас Байдо е пуши доста. О, да. И само Виктори пуши. О, да. Имам приятели, де пушат и парламент даже. Това е най-скъпана. Добре, няколко да обяснявам. Сега... Има деца на 10 години, не пушаме. Като тебе. Ти си на... Шах да го изпусна, е тъпак. Добре.
ето Делонги, най-добрите климатици. Да, бе. Най-добри са Дайкини, Митсубиш. Най-хубави са Николи. Добре, няма ни... Няма никакъв смисъл този влог, просто Наско ме накара. Няма псоечи, той е виновен, хейтвайте му. Да, да. Не го хейтвайте. Така. Тук вървам по няколко странни улички. Да. Е, ще... Сама къде, бе? Към вас. А! Дори не знам къде живееш. Не ми се прибирам, бе. Аз ще трябва да се прибирам. Добре, какво се обяснявам тук? Да, дами и господа. Добре дошли в Светия храм. Добре, ето я. Не, това е църква. Много хубаво направено отвътре. Това е Наско. Това е рандом хора. Това е крак. Няма да обиждаш нищо. Това е мисля много хубава църква направена. О, забравим да снимаме катедралата. Тото е много далече. Айде да се не... Струва се дойти в Бургас. Днес на Бургас е много хубав град. Добре, ще се рушкаме кучето. Бургас е най-хубавия град за живеене ми. Да, бе, да, само Варна. Не, Бургас е днес на по-добър. Добре, какво спорим? Виж площадка. Е, това ли ти е хубавия град? Как пише площадка? Аз не мисля. Снимам краката. О, да снимам и като The Play. Да, краката. Не, като кой беше химито? Химито. Играя Туно карти. Обичам Уно. Уно, Уно. Уно, Уно. И това мислим да е от... Искате уиски? Елате при нас. Ей, тук много съм играл преди обаче. Yes, човек. Виж какво бебе е направил Наско. Възкам се, това е... Е, това е много яко дърво. И добре, добре... Добре, добре. Чакай. Добре, заминайте. Добре, говоря. Добре, пожалуват мои ребята. Чао, чао. И ето е набира. Чао, ета пак. Стоп. Стоп. Дай.